И здравейте, приятели, здравейте всички, които не гледат. Аз съм Николай Юров, тук с мен е Crazy Boy и сега ще играем Minecraft. Здравейте на всички, Crazy Boy ли бе? Елатка! Маймун Джория. Как мен никой няма между другото. Crazy Boy. Влез в 4. Не можеш. В 1. Левен. Аз съм буб. Слагай сега. Не съм буб. Виж ме. От другата страна. Здрасти! Ще ми дадеш ли, брат, вето? Да, ще ми дадеш ли такос? Честлейта и кафта. Да, обаче не скачам долу. Не сега, не сега. Ще скачаме долу, човек. То долу ще тръгва. Аз тук няма да скачам. Хубаво, ще седим тука. Аз ще тръгна на една страна. Добре. То с мам го познавам много добре. Аз не, нали? Let's kill him. Кой ще килва ти, бе? Нас ли, бе? Николай Юс се е купил PlayStation 4. Стига спам. Готов ли? Виж на къде тръгваме, на където гледам. Здравейте! Втора част на клипа. Нещо ми заби, спря да снима, не знам защо. Идваш ли, бе? Ти да не скочи! Да не скочи, бе? Скочи ли? И къде си? Аз защо не те виждам? За тебе съм спри! Дай честлейта. И каската. Аре, бе, човек! Нали сме тим? Чакай малко. Аре, 15 секунди. Айди! Чакай малко тук да ти хвърля. Първо спи. Така, снимачният процент продължава. Не, убеден съм. Как започна да ми лагва? Айде, бързо. Идвай. След мене. Защото там не мога. И тук има честила. Майко, тук двама са бият. Хубаво е наистина. Елаткам на джампа. Джамп от мелони. Виж водата, виж водата. Аз не мога вляза в водата, вече. Сега средето се мъжи. Не май, не знам. Как влизаш под водата? Да, и аз влязах за малко. Но е яко отдолу, нали? Потом ще се вижда. Когато се подва. Да, пет. Майко, ви плюса умря. Край на мапа. До 6 минути. То ще е яко. Къде си? Чай да изпълня. Първия, как се влиза тук? Как да влезем? Откривам път. Ну-ка. Да, свети се. Мръдни! Кой те бие? Що ме биеш, бе? Чупих оградата! Искаш да ме биеш? Казах ти, чупих оградата! Не, нищо не съм ми казал. Казах ти. Не си. Стига спори. Ще споря. Няма спориш. Ще споря. Като ходиш. Баткерки. Баткерките душаваш ли? Да, предпочитам се. Човек накрая ще убие, ще взема оръжията й. Че гледам, има посилни неща ти. Изчакай ме. Пази ма.
Добре. Извините за подписването. Аз съм тук. Къде си, бе? Нямаше никакво приказване. Къде си? На Маймундери. Кажи, бе! Знаеш какво ще направя? Шупи ограда. Какво правиш? What the fuck? Да, чакай. Изчакай, ма. Да видиш нищо. Ко ще пишеш пак? Ела да ме удариш. Добре. Забравната, да? Да. Аз съм вътре. Идваш? Ела ти да лада. Аз? Къде си ти? Да. Еми не мога да вляза случайно. Ела, стой на едно място. Чакай само напред. Ей тук. Стига! Нали каза да те ударя? Не. Влизай. Взимам ли някакъв демидж въобще? Да. Познай на какво съм. На креатив. Как това тая работа? Ето виж. Виж. Може да взимаш неща. Стига си моят друг човек. Ето виж. Не мога. Ау! Аз умрях! На креатив си бил. Да, на креатив съм не видяли, че летя. Не. Ето сега в лобито летя. И ми крашна. Боже. Ама гъбах ти крашка на телефон. Аз също снимам ли? Да, аз снимам. Споко. Няма се притеснявайте, дами и господа, всичко е под контрол. Също, аз ще довърша геймплея си с... Къде? С... Кога? Сега! Що? Опа! Излизай! Какво стана? Цибот, влязах в плик. Ще го довърша с едно нещо. Крипър! Суперчарджът крипър! Аре, убима. И без той съм много. Убима! Така. Едното ме сърце отиде. Какво ще правим? Да си възстановя. Да възстановя едно нещо. Print crunch. И другото да остане. Така. Clear. Така, сега. Това, което ще правим с вас е... Имаме Lucky Block. Да. Да, само с диамантен блок, бе. С год блокове, бе. Само ми изчакайте да взема кирка ти да врай. Много забравяш. Да, много забравям, аз съм забравям. Ти какво знаеш? Така, да взема кирка. Ньол. О, виждам себе си. Здрасти, аз. Кирка. Оста. Аз ще взема две за моето аз. Ела сега моя аз. Много забавя. Моя аз, взимай ги. Така. Няма. Сега да прибия моето аз. Disconnect. Оп. Сплит. Аз ще вляза сплит. Така. Не се спи. Да си взема и аз. Така. Ако виж сплив. Да се чу. Да видим. Не, тук не действа. Ами да, връщам се при другото. Ето така. Да прибия ли моето аз?
Ти не можеш, ти не. What the fuck? Що съм в сервер ли? Изчезва от сервера, ей! Изчезва от сервера! Изчезва от сервера! Вече не съм в сервер. Няма страшно. Пак не сте. Добре, ще вляза в Normal World. Изчакайте малко да дисконектна, че много ме дразни. Майко не мога да кажа. Ще имам ли после на това на компютъра? Ти имаш ли комп? Да. Дават ли ти го? Да. Батка си ти го дава. Лаптопа. Може да си седнеш програма за снимане. Не знам. Така. Влизаме. И, започнахме с гаден лак. Започваме. Лъки блок. Ари бе! Лъки блок, защо така правиш? Да бе, верно, защото не съм го изтеглил. Аз съм пронуб. Го казал пронуба. Пронубър е на великия на света. Таратат. За чудещо ми работи. Ето също. Защото не си да пръска. Нали? Боже. Така. Още колко ще играеш, снимаш. Да направим мочуки. Какво да направиш? Мочуки. Показване на модове. Iron Sword. Крипари! Да те експлодират. Ще каплодним. Изчезни ти. Ципа. Единия уби другите крипари. Добре, искам да пробвам нещо. Дали ще стане, ако го щупя с ръка? Не. Дай да видим. Дай да видим. Чупи се! Хайде! И здравейте, трета част. Пак прекъсна. Що? Става и с... Ей, тая, виждате ли? Това е крипър. Не. Крипър, момиче! Крипър, момиче, умри! Не, без да гърмиш. Без да гърмиш. Не гърми! Гръмна. Добре, ще използвам кирко, защото става по-бързо. Гайчти и бутушки, да не ми гледат юмки-думкито. Инструмент. Особено дед Crazy Boy го гледа. Локи стрели. Локи стак стрели. Аре, ще му се прави ли? Да гледам на тебе. Ти нямаш такова. Ти нямаш такъв инструмент. Отивам в болницата. Скелети! Снайперисти ще има ли бе? Да, снайпери. Майко, къде ги цели? Зомби! Майка ви! Не, да не се посмял. Заседнах! Хелп! Там се! На едно сърце! Умрях. Или заседна. Добре, това ще е за този мочулки. Надявам се да ви е харесал. Сега ще бъде каплоднат от женски крипор. И да, завършваме поредицата с умиране. Бай! Поредицата, чакай. Ма аз спрях крипор.